Здравейте, вие сте с MC Games и хора, видях някой нещо яко, аз съм невидим. Невидим съм! Яко! Не, вече станах видим. Не, аз станах видим. Но сега трябваше да видите в предишния ми клип. Оско не в предишния ми, проваления ми клип. То клип ще е кратък. Но знаете. Следващия клип явно тук. Пак ще играм тази игра, но ще сме полицай. Защото е по-хубаво да си полицай, но може и да не се падне затворник. Защото полицайите най-често са заети, защото всеки иска да е полицай, не е затворник. А затворник е хубаво. Вижте, буквално в истинския живот е хубаво да е затворник. Тук е гадно в тази игра, защо? По-скоро гадно е в този сервер на тази игра, защото полицайите са луди. Не исках да го кажа, но полицайите тук са луди. Буквално убиват нарочно. Те са кевят, просто са пред голямата работа. Но тук и в този сериал ще ги прибия. Съм малък и самотен. На колко ли ви изглежда човека ми? Според вас на колко ще ви изглежда човека ми? Хора, казвам ви, мисля, че започна бойно време. Бойно време почна. Мисля, предполагам. Да, не е почнало бойното време. Иначе има тук едно бойно време. Вместо време за трениране се казва бойно време, защото полицията, тъпата, смотана, годна полиция ни прибива постоянно там. Вместо ние просто подивяваме там. Вместо тия тапанари, които са правят на полицаи. Ето вижте тя. Аре, ако си стоя на място, дали ще не ме убият? Да видим. Ще му убиете ли сега? Не, хубаво. Една минута, хора. Една минута. Трябваше да направя нещо. Там нещо се отвори. Тръпни. Не само тръпни. Извинете. Абе, какво съм направил се? Sorry. Ами ви, it's enough, so sorry. Тики. Това да не ми напомня. Съжалявам, че клипът сега ще ми е толкова кратък. Съжалявам, хора. Ще се видим в другия ни клип. Може ще е на Five Nights at Freddy's. Много в Roblox има игри на Five Nights at Freddy's, Hello Neighbor. Вие отдолу в коментарите може да ми напишете. Има всякакви игри, които можете и да си изтеглите буквално на лаптоп и компютър. Ги има и в този сайт. И Hello Neighbor абсолютно го има. Ако долу коментарите някой да каже дали да играе Hello Neighbor в Roblox, чао от мен. И не забравяйте да дадете палец нагоре, ако ви е харесал клипа. Довиждане!